Добър вечер на 28 октомври. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим основните акценти от днешния ден накратко. Никола Белишки за трети път спечели изборите в община Панагюрище. При обработени 100% протоколи в Общинската избирателна комисия за Белишки са гласували 68,17%, а за Станимир Велчев 25,54%. Новият кмет на село Баня е Димитър Арбалиев. В селата Оворище, Бъта, Поибрене и Левски бяха преизбрани досегашните им кметове. В Елшица и Попинци в неделя ще гласуват отново за кмет. В Елшица балотажът е между Митко Кочев от ГЕРБ и Гергана Николова от БСП. В Попинци балотажът е между Стоянка Ставрева от ДПС и Кръстю Кръстев от БСП. Подробна информация за вота ще прочетете в сайта на PNews. Балотаж ще има и в съседна Стрелча. Там досегашния кмет Стойно Чачов събра 37,29%, а втори по резултат е бившия заместник кмет на община Панагюрище и независим кандидат за кмет на Стрелча Георги Павлов, за когато са гласували 24,57%. Ясен е съставът на нови общински съвет в Панагюрище. С решение номер 113 от 28 октомври Общинската избирателна комисия оповести имената на всички 21 представители на партии и коалиции, които влизат в нови Общински съвет. Мандатите за общинските съветници се разпределят между партиите, коалициите и местните коалиции, получили гласове не по-малко от Общинската избирателна квота, както следва. Политическа партия ГЕРБ получава 9 мандата, БСП за България 5 мандата, местна коалиция Съюз на демократичните сили 3 мандата, по 2 мандата получават Политическа партия ВМРО-БНД и Евророма. Поименният състав на местния парламент и кои са старите, кои новите лица в редиците му ще научите на познатия ви адрес pia-news.com. Киномодерен театър затваря врати поради ремонтни дейности на сградата. Това ще се случи от 1 ноември 2019 година. Киното ще възобнови дейността си след приключването на ремонта. Изключително натоварен беше уикенда за пожарникарите от областта. За времето от петък до днес огнеборците в региона са реагирали на общо 42 сигнала. Най-много от тях са за запалени сухи треви, стърнища и отпадъци. 38 от общия брой сигнали са за пожари от подобен род. С победа и загуба стартира отбора по хандбал на Панагюрище в първия турнир от националната група за 19-годишни девойки. Следващият турнир е на 16 ноември в Хасково, където нашите момичета ще срещнат отборите на Нова 99 и на Шумен 98. Това беше по-важното от 28 октомври, уважаеми дами и господа. Екипът на Панагюрска информационна агенция се разделя с вас с пожеланието за спокойна вечер.